Представете си цивилизация, толкова древна, че прахът на времето е забравил името й. Един изгубен свят. Потънал не само в океана, но и в мълчанието на хилядолетията. Атлантида легенда. Или спомен за нещо истинско. Векове наред тя е била търсена из дълбините на океаните, в Средиземно море, Карибите, дори под леда на Антарктида. Но какво, ако тя никога не е била на дъното на морето, а е стояла на сушата, пред очите ни през цялото време? В сърцето на пустинята Сахара се крие формация, толкова необяснима, че дори сателитите се объркват при вида й. Наричат я окото на Сахара. Огромна структура с идеално кръгли концентрични пръстени, точно както Платон описва Атлантида преди повече от 2000 години. Но ако това е Атлантида, защо е в Сахара? И кой е издигнал тези пръстени, издълбани сякаш с прецизност, надвишаваща съвременното разбиране? Добре дошли в едно пътуване отвъд митологията, към една възможна истина, която може завинаги да промени начина, по който гледаме на историята и на себе си.